Изкуството да живееш е най-голямата доброволческа организация в света с дейност в 157 държави. Докоснала са социалните си проекти и животите на над половин милиард души. Преподаваща най-ефективните и забавни програми с техники за справяне с ума, отрицателните емоции и стреса и постигане на вътрешно щастие и удовлетворение в живота. Основана от един от най-признатите хуманитарни дейци и духовни лидери на нашето време, посланика на мира, Гурудев Шри Шри Рави Шанкар. Предошли на петото занятие на пътешествието с дишане и медитация с Гурудев. Знаеш ли, че един от най-важните управляващи центрове за комуникацията в нашето тяло е блуждаещият нерв? Това е нервът, който тръгва от върха на главата, през врата, към сърцето, белите дробове, стомаха и той изпълнява всички важни неволеви действия в тялото, като дишането, храносмилането и много повече. Как може този блуждаещ нерв да помогне в борбата с COVID? Фокусирано, дълбоко дишане стимулира блуждаещият нерв и го подсилва. Също дълбокото дишане изчиства белите дробове и им помага да функционират по-добре. Всеки път, когато мозъкът забележи някаква опасност, той преминава към състояние на борба. Или се бори, или бяга. Но дълбокото дишане помага за успокояването и храносмилането. То намаля ритъмът на сърцебиенето и подпомага лекуването на всички клетки. Нашите всекидневни дихателни техники ще помогнат да се чувстваш по-спокоен, да спиш по-добре и дори да подобриш дейността на сърцето си. Фокусираното дълбоко дишане или пранаями също може да подсили имунитета ни. Практикуването на пранаями всеки ден подобрява качеството и количеството на праната, енергията в тялото, като увеличава нивото на енергия, изчиства енергийните канали в тялото и чакрите, енергийните емоционални центрове и ни кара да се чувстваме по-спокойни и по-енергизирани. Така че нека започнем с днешните упражнения. С капала бати, дланите обърнати надолу, с изправен гръбначен стъл, раменете назад, очите затворени, нека силово да издишваме и тялото само да вдишва. Нека започнем. Силово издишай, придърпай пъпчето навътре, а вдишването става от само себе си. И се отпусни. Можеш да обърнеш дланите нагоре и с нежни дишания. Нека наблюдаваме какво се случва в нас. Втори кръг. Дланите надолу. Нека започнем издишайки рязко. Отпусни се. Нежни, дълбоки дишания. Забележи спокойствието в тялото и ума. Последен кръг. Като издишаме силово, придърпваме пъпчето навътре. И се отпусни. Да обърнем дланите нагоре, отворени към небето. Нежно нека отворим очи.
Сега нека направим три кръга бастрика. Ръцете в стартова позиция, в леки умрук, край раменете, лактите отпуснати край тялото, с затворени очи нека вдишаме преходно. Изпълни белите дробове, издишай и ги изпразни, стискайки стомаха. Сега вдишай нагоре, издишай надолу. Горе, долу. Горе, долу. И се отпусни. Дланите върху бедрата или в скута, отворени нагоре. Нежни, дълбоки дишания. Може да почувстваш лека топлина и потока на енергия в цялото тяло. Втори кръг. Нека застанем в стартова позиция. Вдишай. И издишай. И с ръцете нагоре вдишай, издишай надолу. Пълно вдишване, силово издишане надолу. Само с гръдния кош. Без стомаха. И се отпусни. Нежни, дълбоки дишания. Чувствай цялото си тяло. Last round. Последен кръг. Take a deep breath in and breathe out. Поеми дълбоко въздух и издишай. И с ръцете вдишай горе, издишай долу. Out, up, down. And relax. И се отпусни. С нежна усмивка можеш да отвориш очи. Забелязваш ли как всяка клетка се чувства заредена с енергия? Нека направим пранаямата, духане на свещ, с изправен гръбначен стълб, очите затворени, изпълни белите дробове, малко повече, още малко, през носа. И сега с устните издиша изцяло. Още веднъж вдишай хубаво през носа. Още малко, още малко. И издишвай през устата с стиснатите устни. Трябва да издухаш и последната свещичка. Да изпразниш белите си дробове. Сега вдишай отново. И издишайки, придърпвай стомаха навътре изцяло. И се отпусни. Бавно можеш да отвориш очи. И сега, нека направим алтернативното дишане с ноздрите. Вдишвайки, през различните ноздри има своето влияние върху мозъка, ума и тялото.
Нека го преживеем. Лявата ръка в чин мудра, палецът и показалецът се докосват в кръгче, другите три пръста са изпънати, а с дясната ръка показалеца и средния пръст докосват нежно между веждите. И сега запушваме дясната ноздра и издишаме от лявата. И сега вдиша оттам. Задръж въздуха и издишай през дясната. Задръж. Вдишай оттам. Задръж. И издишай през другата, лявата. Задръж. И продължи така. 7-8 дишания. Редувайки посоката и на дишане. Направи дишането колкото можеш по-бавно и удължено. As full and deep as you can. Толкова дълбоко, колкото можеш. Ти не се фокусираш или концентрираш някъде. Просто нежно, радостно внимание между веждите и потока на дишането. The body is not stiff anywhere. Тялото не е сковано никъде. Отпусни тялото си и в същото време поддържайки го неподвижно. Nice and slow, couple more rounds. Още няколко кръга, бавничко, без да бързаш. And relax after you breathe out from the right nostril. И след като издишаш от дясната ноздра, се отпусни. The breath becomes soft and subtle. Дишането става нежно и финно, спокойно. So does the body and mind. Както и тялото и ума. И нежно можеш да отвориш очи. Както чухме по-рано, блуждаещият нерв контролира всеки важен аспект на тялото. Днес Гуруде ще ни води медитация да успокоим ума и активираме точно този блуждаещ нерв и изликуваме своето тяло. Нека започваме. Нека седнем изправени с усмивка на лицето и да се насладим на медитацията с Шри Шри Рави Шанкар. Нещо в нас се разширява и то също се свива. Когато сме щастливи, нещо в нас се разширява. Когато сме нещастни, нещо в нас се свива. Нека разтръскаме ръцете си. И добре дошли на всички, които са се присъединили от цял свят.
И нека всички заедно да медитираме и да се свържим на едно по-дълбоко пространство вътре в нас. И сега постави дланите си върху коленете си, обърнати нагоре, гръбначния стълб изправен и нежно затвори очи. Нека поемем дълбоко въздух и се отпусни. Нека държим тялото си неподвижно, само няколко минути. Може би 3-4 минути ще държим тялото си неподвижно. Дланите ти са отворени нагоре. Дланите са отворени към тавана и са поставени върху коленете ти. Сега нека насочим вниманието си към лявата си длан. Лявата длан. Сякаш държиш ума си в дясната длан. Държи вниманието си в дясната длан и може да почувстваш някакви усещания в предмишницата или в бицепса си. Поставяйки вниманието си там, хормоните на стреса вече намаляват. Може да почувстваш някаква тежест в предмишницата си или в бицепса си. Оставяй ги да ги има. Поеми дълбоко въздух и издишай. И сега насочваме вниманието си към дясната длан. Сякаш държиш ума си в дясната си длан. Нежно насочи вниманието си към дясната си длан. Дясната длан може да се почувства по-тежка. Малко повече внимание върху дясната длан. Още едно дълбоко вдишване и издишай. Можеш да издишаш през устата.
Вдишай и издишай. Сега нека насочим вниманието си към една централна нишка в тялото ни. Представи си, че има централна нишка, сияеща нишка в средата на тялото ти. Блуждаещият нерв, който минава през цялото тяло, контролира всяка функция на тялото ни. Блуждаещият нерв, най-загадъчният нерв в нашето тяло. В този момент тялото ни е спокойно. Дишането ни започна да става ритмично. Умът се успокоява. Остави го да се случи. Твоето съзнание, твоят ум е по-фин от въздуха, както е от водата. Може да се разпростре във всички посоки. Позволи на твоето съзнание да се разпростре във всички посоки. Нека насочим вниманието си към върха на главата си. Мъничка точица на върха на главата. Там ще насочим вниманието си. Вдишването зарежда тялото с енергия, а издишването носи отпускане. Освободи се от всички свои усилия. Позволи на ума
да се разпростре във всички посоки. Каквито и мисли да идват в ума, остави ги да дойдат. Нито ги спирай, нито се задържи за тях. Каквото и да се случва в този момент, остави го да го има. В този момент тялото ни е в покой, диханието ни е станало по-финно, а умът се разширява и отпуска. Остави ги да се случат. Поеми още веднъж дълбоко въздух и се отпусни. Осъзнай обширното пространство, в което си милиони звезди и галактики. И осъзнай микрокосмоса. В този момент нямаш нищо за вършене, нито за знаене.
Вдишай с широка усмивка и се отпусни. Ако откриеш някакво напрежение някъде, остави го да го има. Просто бъди, просто остави всичко. Позволи на всяка една клетка от мозъка ни да започне да се отпуска и разширява. Дишай се с усмивка и позволи на усмивката ти да проникне в мозъка. Всяка клетка на мозъка започва да се усмихва с чувството на усмихване. Нека да навлезе дълбоко навътре, към задната част на главата. Позволи на усмивката да проникне през гърлото към гръдния кош и цялото тяло. Отпусни се. Лука самаста сухино бхавант. Ом шанти шанти Остави всички свои усилия. Позволи на умът да се разшири. Остави го да бъде. Остави го да бъде.
и бавно и постепенно осъзнай тялото си и средата около теб. Бавно и постепенно можеш да издишаш и като издишаш нежно да отвориш очи. Ако това видео ти е било полезно, натисни палеца нагоре, за да покажеш, че ти е харесало. Също ще се радваме, ако ни оставиш няколко думи в коментарите. И за да не пропуснеш нито едно наше видео, абонирай се за канала на Изкуството да живееш. Не забравяй да натиснеш камбанката, да избереш първата опция, за да си сигурен, че ще получаваш нотификация, като качим ново видео. Кликни в дясно, за да гледаш друго страхотно, препоръчано от нас видео и най-важното, посещавай уебсайта ни, за да се информираш за курсовете и семинарите на Изкуството да живееш, където можеш да научиш практични дихателни техники и медитация, за да се справяш ефективно с стреса, ума, отрицателните емоции и да се чувстваш щастлив.